Здравейте, хора! И добре дошли с продължението на поредицата за това как направихме косплея на DJ Sono. Миналата година ви оставих в момента, в който Валери направи финното полиране и лакиране на пулта, така че му придаде този изключително лъскав и радващ окото вид. Сега продължаваме нататък с следващата част, в която ще ви покажа работа с Plexiglas. Това ще бъде интересно за всички крафтери, тъй като Plexiglas е един доста сложен за работа и интересен материал, имитиращ стъкло. От него ние направихме грамофонните плочи на Соната, както и всичките други неща по пулата, които се предполага, че трябва да светят. И така, днес е поредния ден, в който правим проекта по DJ Соната. Както виждате, той е в един доста напреднал стадий вече. Това, което предстои, както може би виждате, е да направим плочите, които са на пулта. Това какво е, Валери, което размахваш? Това е нашия шаблон, който изрязахме, за да видим дали естетически размерът ще седи добре. Нашия шаблон е от фазер и е 30 см и ще го изрежем от Plexiglas. А това е нашия Plexiglas. Ти ще трябва да държиш е тук. Решихме да са 30 см. А това, което държи Лора, е специален нож за Plexiglas, който не реже по нормалния начин. Ами не, трябва да има някакъв относително такъв ъгъл. Ще гъртеки ето по този начин. Епичен звук, епичен звук. Да, ще трябва доста да... О, да! След малко ще махнем обаче на стара, защото той ще ни пречи. А, това е звука, който искам да чуя. Не. Значи за контрилист, така не го търпаш. Някъде от другата страна се подхваща на обратно. След като направихме няколко разреза, ще опитам да го чупа. И ако чупите нещо толкова дебело, е добре да използвате някакви ръкавици или нещо, някакъв плат, защото ръбовете, които остават, са много остри. Ето, счупи се. Добре, чудесно. Добре. Идва много тегава час, защото докато режа Plexiglas-а, ножа ще се затяга, тъй като загряването на Plexiglas-а ще направи една лепка консистенция, която ще се опита да се държи по ножа. И в още линии не трябва да се спира, трябва да се отреже наведнъж, което е проблем. Реално не знам какво ще стане, мисля, че ще се получи, но нека да видим. Доста добре се реже. Да, честно като каза зъги, очаквах да е доста по-работо. Биди, да снима какво правиш в момента с това тикс. Пренасям я размер върху Plexiglas, като ще начертая копчетата, които има в картинката на Соната. И после ще го отлепя, ще го залепя върху Plexiglas и ще режа по чертаното. Може да видите теоретично как са разположени това, което ще представлява плочата и копчетата. Те ще бъдат ето тук. В момента Валери се опитва да изреже слайдерите, които са два на брой. Получава просто. Сега, момчета и момичета, стигаме до един много важен момент от това. Значи, както... Когато ще засипем всичко, просто ще го засипем. Ма точно казвам, сега ще пробиваме едни дупки.
Мисля, че това е най-подходящ инструмент. Първо пробивам дупка, за да ми подведе, тъй като тази брогия е много голяма, има вероятност да отида на криво. Това ще е перфектно за мина. Ако ще ти серве, сега е момента. И така. Ооо, зацепи! Ето ти нещо гладко за спомен. Виждаме всичките части от плексиглас, които са отгоре върху пулта. Предполагам, диодите ще идат от тези дупки. Точно така. И за да свети отстрани, ще трябва да го изшлайфаме от едната страна. И така светлината ще се разпределя равномерно. Значи сега трябва да го направим да изглежда матово. Точно. От прозрачна стана матово. Добрите нещата, гадите? Да, всичко ще си. Виж, нищо не се случва. Виж как свети цялото. Надявам се, че клипът ви е харесал и е бил полезен за вас. В следващия клип ние за момент ще оставим на страна пулта и ще се захванем най-сетне с изграждане на платформата, върху която пултът ще се крепи. Тя също така ще представлява нашият суббуфер или баскаса, още казано. В нея също така ще има доста интересни неща, като захранване и така нататък, все неща, които ще видите по-натам. И така, следващия клип правиме баскасата. Надявам се, това не ви е харесало. Ако е така, натиснете палец нагоре. Също така може да се абонирате за канала ми, може да ме следвате в моята страница в Facebook, където аз постам доста интересни неща. Може също така да ми задавате въпроси в Ask.fm. А пък ако се интересувате от повече клипове, свързани с аудиото, може да следите нашият отделен канал с Валери, посветен на това, той се нарича Аудио Вандал. Също така, ако пък сте маняци за косплей, нещо, което със сигурност голяма част от вас са, може да посетите и страницата на Лора, където тя поства всички нейни интересни снимки от косплеите. Това беше всичко от мен за сега. Ще се видим в следващия епизод. Чао!